Matrix 4 ли е най-добрият дрон за професионалист на пазара? Как се справя спрямо Mavic 3 Enterprise? Да инвестираме ли, ако имаме Phantom 4 RTK, Mavic 3 или по-старо поколение безпилотна система? Днес представяме Matrix 4E, нова индустриална платформа, която не просто надгражда Mavic 3, а въвежда нов стандарт в Enterprise сегмент. Останете до края на видеото, за да си отговорите на всички въпроси и да разберете повече. През последните години DJI затвърди позициите си като лидер в професионалните дронове. С Mavic 3 Enterprise те предложиха компактно и прецизно решение, широко използвано в геодезията, в кадастъра, в проектирането, инспекциите и още много други. Днес ще разгледаме Matrix 4E, новата платформа. Нека започнем с Mavic 3 Enterprise. Той е лек, под 1 кг, сгъваем, лесен за разгръщане, сходно на потребителската гама дронове, идеален за самостоятелна работа. Matrix 4E тежи с около 400 грама повече, около 1,4 кг, проектирана за работа в по-тежки условия, като тук имаме IP55 защита от прах и водни пръски. Температурният му работен диапазон от -20 до +50. Батериите са интелигентни изградена система за отопление, което позволява надежно стартиране дори и при студено време. Matrix 4E се усеща значително по-стабилен във въздуха, което не му омаловажава Mavic 3, а показва, че DJI са работили сериозно върху усъвършенстването на платформата. И двете системи поддържат 4G комуникация чрез външен модул. При Matrix 4E има предвидено интегрирано гнездо CorpMoSat. При Mavic 3E се използва 4G донгъл, който се монтира допълнително. Той се монтира в задната част на дрона и се захранва от Type-C порта, който е точно над батерията. Точно до SD картата. Това изисква допълнителна настройка и монтажно време за сравнение с фабричната интеграция на Matrix 4. Гледайки години назад към Phantom 4 RTK и нуждата за спазване на еднаква височина към терена си беше предизвикателство. Свалянето на сателитни, теренни модели и качване на такива от трети източници беше си досадна задача. При Mavic 3 за първи път беше интегриран сензор за следване на терена, който се намира в долната част на дрона. Това подобри значително качеството на 3D моделите и ортофотокартите. При Matrix 4 тази технология се запази в планирането на мисии, като се подобри. Активният сензор е по-бърз и по-точен. Имаме и различни дистанционни. Mavic 3 Enterprise стандартно идва с DJI XC Pro Enterprise. Лек, компактен контролер с вграден екран, висока яркост, която го прави подходяща за терен. Интерфейсът е бърз, познат, разбира се, защото отново е базиран на Android операционна система с предварително инсталиран DJI Pilot 2. Какво представя при Matrix 4 Enterprise? Виждаме вече, тук имаме интегрирано новото дистанционно DJI XC Plus Enterprise, което предлага по-голям екран, по-ярък дисплей, значително по-добра ергономичност при работа с ръкавици и по-тежки условия. Контролерът е проектиран за дълги работни сесии, като има възможност за гореща смяна на батерии, което го прави много удобен в по-дълги мисии и неблагоприятни условия, като точно отзад се намира батерията, като се използва стандартната и за другите класове от професионалната гама WB37. Mavic 3 Enterprise и Matrix 4 Enterprise използват един основен сензор – 20 мегапиксела с механичен затвор. Това е фундаментално важно за фотограметрия с висока точност. При Mavic 3 Enterprise камерата е фиксирана върху гимбал с интервал от 0,7 секунди между отделни снимки, което го прави изключително бърз спрямо предшественика му Phantom 4 RTK. Също така има и допълнителен телеобектив с 12 мегапиксела, който има и хибриден зум, който е подходящ за заснемане на отдалечени обекти или такива, на които няма нужда да се приближаваме чак толкова. Matrix 4 използва същия основен сензор, но допълва с още две камери. 48 мегапикселови
с среден телеобектив и такава, която е с оптичен зум до 112 пъти хибридно приближение. Подобрено тук е, че имаме възможност да заснемаме от интервал между снимки от 0,5 секунди, което е значително подобрение спрямо Mavic 3. Също така имаме възможност да летим с хоризонтална скорост до 21 метра в секунда спрямо 15-те, които Mavic 3 ни предоставя. Имаме автоматично наклонено заснемане в 5 посоки в Smart Oblique режим. Гимбалът е по-гъвкав, поддържа движение по всичките оси, включително странично, което не е възможно при Mavic 3. Това подобрение ни позволява да заснемаме 3D модели и да ги генерираме още по-бързо спрямо предшествениците. Важен елемент е и вградения лазерен далекомер при Matrix 4E. Той ни позволява да измерваме разстояния с обхват до 1800 метра. Като освен това ние можем да измерваме и площи с него и още много други приложения, които тепърва ще се разгръщат. И двата дрона поддържат RTK позициониране с сантиметрова точност. Също така записват суровите GNSS измервания за последваща обработка при липса на покритие от доставчици на RTK корекции или такива от мрежовите оператори. При Mavic 3 модулът е външен и се добавя при нужда за крепене с два винта към тялото. При Mavic 4 модулът е интегриран в тялото фабрично. Също така и позицията е променена спрямо Mavic 3. Цялостната интеграция позволява монтаж на други полезни товари върху свободния Type-C порт, като осветително тяло, високоговорител, парашут и други. По отношение избягването на препятствия, Mavic 3 използва система с камери в 5 направления. Matrix 4 разполага с 6 fisheye сензора с интегрирани TOF модули AI reroute функции, които адаптират траекторията в реално време и позволяват избягване на препятствия, които са мобилни или такива като кранове. Разлика има и при комуникацията. Mavic 3A използва O3 трансмисия с около 15 км обхват в добрия случай и Matrix 4A използва O4 Enterprise връзка, която позволява до 25 км с ниска латентност. Matrix 4E въвежда и допълнителна разширена интелигентност над Mavic 3, като Smart Oblique Capture с автоматично наклоняване в 5 посоки. Тази свобода за първи път я видяхме при най-високия клас професионални системи на DJI, при Matrix 300-350 това беше ZenMuse P1 с 45 мегапикселова камера. Тук имаме тази свобода. Това увеличава производителността при 3D мисиите значително, тъй като при Mavic 3 Enterprise ние трябваше да направим една мисия, която е перпендикулярна на първата ни полетна мисия. Имаме и Smart Track, проследяване на движещи се обекти, имаме и Fly to и Cruise, плавна автономна навигация за инспекции. Тези функционалности намаляват времето на терен и риска от грешки, особено при мащабни и повторяеми мисии. При официалното представяне на Mavic 3 той беше огромен скок спрямо предшественика си, първия по рода Phantom 4 RTK компактен дрон. Беше с подобрена камера, сензор за следване на терен и допълнителна 4G комуникация. Matrix 4 обаче не просто надгражда, той поставя нова основа за професионалната работа, с повече камери, вграден RTK, интелигентни режими, лазерен далекомер и устойчив дизайн. Ако задачите ви стават по-мащабни и автоматизацията е ключова, Matrix 4 е естествената еволюция. Ако ви е нужна консултация, имате нужда от насоки, изграждане на работни процеси, обучение или просто се докоснете до съвременните технологии, ние сме тук. Свържете се с нас. Линкове ще намерите в описанието. Какво ни очаква? По-големия брат Matrix 400. А той как се справя спрямо Matrix 300, 350 или дори спрямо Matrix 4? С какво е по-добър и къде са насочени подобренията? Абонирайте се и скоро ще разберем заедно. Ще се видим в следващото видео.